ваше сетейшество, честит празник днес е Прошка. Какво ще кажете на българския народ? Да празнува с радост този ден, в който може да даде всеки от нас прошка и да получи такава. Защото сам Господ Исус Христос е пожелал това от нас. Прощавайте и простени ще бъдете. А днес е и така годишнина от канонизацията на владика Серафим. Тук има голям празник. Какво означава неговата канонизация за нас, за руския народ? Владика Серафим е почитан от целия български народ. Младите, които искат духовна подкрепа, също идват при него. Той е много щедър в своите благодеяния, духовни. И сега Бог да ни помага да се винаги да си спомняме неговия живот, който достигна до святост. И така и ние да имаме такъв ценен духовен наставник и в бъдеще. Всички светии са успяли да постигнат тази благодатна Божия сила и затова те помагат, Господ Бог помага чрез тях. Свети Серафим е извършил и извършва и ще продължава да извършва чудеса за всеки един от нас, но за да можем да ги приемем тези чудеса, ние трябва да претворим в своя живот всичко, което ни учи Святата православна вяра. Обикновено се моля за здравето на деца, на целия български народ, на внучета, на целия български народ. Даже за това се моля, на целия свят, да, на целия свят. Преди всичко трябва нали, всички хора да бъдат здрави, да са живи и да има мир на земята. Да има мир на земята. Това е. Това е.